Виж, мисля. Дайте. Да, снимай. Снимай го. Абе, тая кука, какво става, бе? Бах му... Дай ми оттам това да му... Оттам ми дай антибиотичето. Тук е антибиотичето. Тук горе малко, тук. Така. Да го пръснем човека. Дай, Вики, тук в рилете вкаря малко. Така, супер, виж как го стиска това. Дай да го мернем сега. Красавец, това е много красив. Много красив. Дай го. Така. Много красив, защото е много чист. Много чист, не сме го ловили той. Не. До сега. Красавец. Няма деруга, няма нищо. Няма нищо деруга. Дай. Душите. Това мога да оттее 40 кила деца. Я фани го там. Фани оттам 5. Само едното фани. Не, тук си го фани. Айде, това го ловихме миналия път, бе. 32 кила е. 30 килограма, точно. Точно. 30 кила. Перфектно. Това миналия път го поставихме малко. 31,5 показа. Чакай, стой сега, стой. Ма много красив просто. Дай вода. Бати красавец. Ще направя по една-две снимки, искате? Разбира се. Така. Браво, Вихи. Браво. Айде, Пеце, ела си направиш ти първо снимки, бате. Защото си най-заслужил. Кире. Стой там. Много е красив това просто. Гледай го. Ехе. Стока му. Той, пазете се, че му правите сянка на... Много голям красавец това. Дай аз го хвана да се види. Дай аз искам. Много е готов. Ще ни снимаш? Да. Вихи, я го фани това секунда. Имаме я погледни. Пазете се да не му правиш сянка на... Правиш сянка на рибата. Добре ли? Това пък го фанат се една 200 кила. Кире, ходи се снима. Айде, вземайте си тук зад мен. Кой го фани се снима? Аз ще снимам с фотоапарата. Айде, бързо. Айде. Ще го изпусна. Готово. Айде. Само да такова Кирче, чай го полее. Ай, Кире, иди. Дай, аз го снимам. Ай, сега и за мен е една снимка. Много е красив. С това. Айде, Киро и това да се снима. Ето, дръж тук, снимай това, Данчо. С... Бати. Това на видео ли сме в момента? Само показвам. Много е тежък, нали? Обърни го малко, се вижда. Погледнете нагоре. Супер е, нали? Да. Айде, направо го пускаме. Пеца, снимайте го там как се пуска. Ти нали не снимаш, ти правиш запис? Да, това е запис с камера. Айде, как го пускаме. Така. Чакай. Виж как се движи готино. Като турпила е. Айде, ски какво опашка, брат. Жесток красавец обаче, пичо. Не, това между другото сме го ловили няколко пъти и е най-готини от всичките амури. И той между другото 56 кг, дето го извадихме, беше също много красив. Чист от всекъде. А то гърба вида някакъв 23-4 кг ли е, колко е. Го гледаме. Да. Ще го фанем и то с петната, няма страшно. Да го видим колко е наистина.